Здравейте! Може ли да ни разкажете първо, да започнем с представяне, коя сте вие? Аз съм Ива, ръководител на програма Училище за пример в Заедно в час и майка на един прекрасен третокласник. Ами, това е много страхотно. Може ли да ни разкажете за работата в фондацията? За работата в Заедно в час. Аз в Заедно в час съм от първите учители, които влязоха в програмата през 2011 година. Преди това учих икономика. И си мислех, че цял живот ще работя в бизнеса, ще печеля много пари, ще стана много богата. И когато чух за Заедно в час, много ми хареса каузата, която тогава беше и все още е, да променим образованието така, че то да бъде качествено за всяко дете, независимо къде учи. Станах учител и от тогава до сега в много различни формати съм работила. Сега ръководя екип от на 20 души, с който работим с 70 училища, така че те да си променят преподаването, да става толкова интересно, колкото вие го искате. Много се радваме и много благодарим. Можете ли да гарантирате, че всичко работи, което правите от фондацията? Сигурни ли сте на 100%? Сега ще кажа откъде сме сигурни. От три места сме сигурни. Едното е, че ние всички, които сме в екипа, сме били учители, сме ги пробвали тези неща с ученици в класните стаи и знаем, че работят. Второто място е научните изследвания, които се правят в образованието, които казват кои неща работят по-добре от други. Ние много четем ресърч и всъщност оттам си взимаме идеите и си потвърждаваме кои неща наистина работят навсякъде и можем да ги преподаваме на други учители и кои просто са предмет на експерименти и случайно са се получили. И третото място е от всичките училища, с които работим, те са над 140 вече, всеки учител ни дава разни идеи, които ние след това ги събираме и се опитваме да ги споделяме и с останалите. Така че оттам знаем, че работи. Благодарим отново и може ли сега набързо нещо вдъхновяващо да кажете за хората, които ще гледат това видео? Кои са тези хора, които ще гледат това видео? Да кажем ученици, учители, родители. Ученици, учители, родители. Пожелавам ви лято, в което да учите само нещата, които са ви приятни на вас, да отидете всички на едно хубаво море, да се кефите на живота, да откривате себе си и да развивате уменията си, такива каквито вие ги искате, а не каквито някой ви казва. Благодарим много.